Здравейте! Аз се казвам Искра Сотирова и съм един от основателите на първо орхидейно общество в България. Този подкаст, който започваме сега, се казва Зеленото изкуство на Варна и смятаме, че е първият подкаст за градинарство, любов към растенията, колекционерство и всички изкуства, свързани с градини и цветя в България. В студиото сме с моя брат Крум Сотиров, президент на първо орхидейно общество, основател, лектор, международен лектор в орхидейните общества на САЩ и Канада, за да поставим на масата темата за зеленото изкуство. Подкаста се осъществява с подкрепата на Фонд Култура на община Варна, за което ние сме много признателни, и идеен двигател за него е първо орхидейно общество. Може би да започнем от там. Какво е градинарството? То изкуство ли е или не е изкуство? Ако мен ме питаш, аз ще дам един отговор, но по принцип можеш да видиш и други отговори на други места. Какво е градинарство като цяло е много голям въпрос, защото градинария какво точно прави? Той култивира растенията или ги подрежда по някакъв естетичен начин. В различните държави аз съм забелязал, че има различни мнения по отношение на естетиката. В България ние обичаме едни огромни кафеви пространства, абсолютно изкубани от всяка тревичка, от всяко плевелче, да няма абсолютно нищо друго живо, освен това, което сме посадили. Докато в другите държави повече това кафево пространство се покрива я с мулча, я с нещо друго. И естетиката играе много, много голяма роля дори когато се отглеждат зеленчукови култури. Аз по-късно ще говоря за един експеримент, който направих тук в България, който беше с много интересен резултат. Но определено смятам, че за да накараш един човек, едно живо човешко същество да излезе в градината, трябва това пространство да му резонира по някакъв начин. Това пространство трябва да представя някаква идея, някаква естетика, за да може подсъзнателно човека да прекара време, дори копайки, дърпайки плевели. Така че аз смятам, че твърдо е... ти какво смяташ, изкуство ли е? Когато говори за естетиката, аз първо се сетих, че в представите на масовите представи на хората в България, като кажеш градина и се представя един ред лук, домати, моркови, тук са ягодките и така. И с това се изчерпва. Аз не знам, когато човек пътува из България, колко градини може да види, които са с цветя, с поляна, с аранжирани храсти. Повечето градини или са разхвърлени и на нищо не приличат, или в тях има зеленчуци. Точно за това исках да започнем разговора точно от градинарството, като ние, разбира се, ще говорим не само за градините край домовете, градините на обществени места, парковете, ботанически градини. Ние ще говорим също така и за изкуствата, свързани с цветя. Тоест, подготвили сме един много голям материал и смятаме, че подкаста трябва да е едно занимание, което да изненадва и да носи нова информация. Подготвили сме много голям материал за ботаническата рисунка, история на ботаническата рисунка, съвременното изкуство, пластики, инсталации и не на последно място заниманията, които имаме в орхидейното общество. И като ме питаш какво мисля, аз мога да ти отговоря като някакъв кисел изкуствовед от Държавна галерия, мога да ти отговоря като един страстен почитател на растенията, чиято стая е цялата в растения и има съвсем малко диванче в центъра. Мога да ти отговоря като хендмейд артист, който живее много скромно, но предпочита по цял ден да си лепи картичките и бижутата с цветя, например. Така че това ще бъдат различни отговори. Аз не знам откъде и как в България дойде тая надменност към градинарството и към изкуствата, свързани с цветя. Не искам да политизирам по някакъв начин разговора, но според мен има едно минало, което много ни тежи. Истината е, че ако излезеш тук, даже не от Балканите, като излезеш от България и Сърбия, ще забележиш, че градините са на почет.
че аранжирането на цветя е изключително уважително занимание, че градовете и държавите дават изключително много, за да могат хората да се занимават с зелено изкуство, да им мирише на земя, да аранжират цветя, да отглеждат цветя вкъщи. Ако щеш, всички царски и кралски особи по света до Втората световна война са имали градината като част от своя имот, от своето имение. Аз тук ще отворя една скоба, защото установих, че в България има съюз на ландшафтните архитекти. Това е толкова високопарно някакво име. Значи ти архитект ли си? Какъв си? Градинар ли си? Ти като си архитект, какво проектираш? Значи архитекта построява една сграда, пуска я в експлоатация и си отива. Но градинаря не е така. Градинаря, когато направи една градина, той я наблюдава как се развива, той се грижи за нея. Това е един съвсем друг тип занимание. И тези хора, какво срам ги е да се нарекат градинари ли? Всъщност те смятат за много престижно да напишат отпред, че са инженер или архитект. И всички ландшафтни фирми, които са в България, винаги имат един човек заради заглавието му отпреди, което е. И аз не знам един инженер или архитект доколко чувства в сърцето си пространството, когато става въпрос за подредба на растения и на такива неща. Много интересно, съвсем наскоро в Финландия видях, че там те започват да сливат понятието занаяти и изкуство. Те бяха използвали някакво тяхно изразно средство, което е сглобка между изкуство и занаят. Защото човек като се замисли, всъщност занаятите също са изкуство, реално изкуство. Те са реално изкуство, макар да са в малко по-големи бройки, отколкото индивидуалното изкуство. Но градините няма как да бъдат произведени едни и същи градини. И аз също ще отворя една скоба. Ти казваш колко градини в България. Всъщност аз съм създал няколко в България, така че вече започват да се появяват градините, които са малко в по-западен модел. Не харесвам думата западен. Но съм забелязал, че българите, когато пътуват в чужбина, те охкат и ахкат по как тези пространства са поддържани, какви цветя, снимат с фотоапаратите. Българите имат склонност, когато видят нещо в чужбина, да дойдат и да си го направят в България. Аз съм виждал всичко в България, което съм виждал в чужбина, но с градините малко изоставаме. Всъщност, ако видим някакъв хубав бар с хубав дизайн, някакъв хубав стриптиз бар с някоя хубава стриптизьор, веднага това нещо се пренася в България. А когато видим някаква хубава градина, ние носим снимките, показваме, всички охкат и се стига до там. И аз мятам, че трябва повече да се говори на децата за градините и повече да се... не знам защо в последно време думата изкуство започна да става мръсна дума и всеки трябва да бъде или дизайнер, или архитект, или какви други изразни средства. Винаги са бие около изразното средство артист, художник. Винаги трябва да е нещо свързано с конструкция или с... Съгласна ли с мен? Или... Да, абсолютно. Освен това, ние имаме в момента един горчив опит, тъй като подготвяме и един втори проект. Това е нашето орхидейно общество, става на 10 години тази година и ние кандидатствахме с един втори проект за няколко събития, които да са свързани с орхидейното общество. И когато аз се обърнах към Градската художествена галерия да направим една поп-ъп изложба на тяхната ограда, те ми казаха: ау, не. Ние сме музей, тук трябва сега една комисия да се събере, 3 месеца да заседава, да обсъжда какво ще се изложи, какво няма. Дори не пожелаха да видят какъв е проекта. Аз съм им подготвила специален проект за орхидеите в съвременното изкуство. Мога да си отрежа главата, че изкуствоведите в Градската художествена галерия нямат представа как се развива съвременното изкуство на тази тема. Разбира се, ние ще говорим за това.
И така е, точно така е, заобикалят се нещата. Аз пак казвам, това са едни стари стереотипи, едни стари практики и ние все повече и повече трябва да поглеждаме навън, да не го наричаме Запад, да поглеждаме навън, защото наистина има много хубави неща, които се случват. Едно от първите неща, свързани с зеленото изкуство, това е да превърнеш града в един цветен празник. Това е една практика, която я има, примерно в италианския град Дженцано ди Рома от много години, от повече от 200 години. Има такъв традиционен фестивал. Той води началото си от една католическа процесия, когато миряните хвърляли лишета от цветенца по пътя след иконата. След това прераства възниква една идея, точно хора, които се занимават с градини, да направят по една много стръмна централна улица мозайка от истински цветя, която е с някакви образи. Може това да са фигури, може да са картини и да има една икона на Богородица, примерно. И след като 2-3 дена този много красив цветен килим или гоблен радва посетителите на града, накрая пускат децата да бягат през всичките цветя. Това е един много интересен стар ритуал, който показва, че нищо не е вечно. И че точно децата с тяхните невинни крачета ще смачкат всичко това, за да започне той един ден от начало. Това е философията на празника. Има и такъв балет, който се казва Фестивал на цветята в Дженцано. Прекрасен. Гледали сме Падидиота на Международния балетен конкурс. Така че в Дженцано има такъв празник. Ти си ходил доста повече по света. Можеш да кажеш... Аз мога да кажа, че във всички големи столици на Европа, аз най-много наблюдение имам върху Лондон, защото в Лондон всяка година се прави едно, казва се Flower Show, цветно шоу в Челси, което хем е пазар, хем е търговия, но всеки търговец задължително трябва да направи дисплей, една примерна градина с неговите продукти или с част от неговите продукти. И това е едно огромно шоу, което се посещава от стотици хиляди посетители от цял свят, не само от Лондон. И там могат да се видят модели на градини. Така е, че ако ти имаш малко пространство, можеш да видиш малка градина. Ако имаш голямо пространство, можеш да видиш голяма градина. И това шоу, аз не знам от коя година датира, но всяка година е голямо събитие. И въпреки, че шоуто изобщо не е ефтино, има билети за влизане, вътре цените изобщо не са ефтини, има огромна посещаемост, хората имат огромен интерес. И това е само шоуто в Челси. От друга страна, бил съм в Дрезден. Аз там ходя, защото в Дрезден е най-голямото орхидейно шоу за Европа. Да. Но това шоу също се състои от две части. Едната част е с орхидеи, но другата част задължително включва градини и всичко необходимо за градината. И като казвам градини, имам предвид включително фонтани, включително ефектно осветление, произведения на изкуството. Една градина задължително трябва да има произведение на изкуството, било то скулптура, било то някаква пластика. И интересното е, че това, което повечето хора знаят, но никога не се замислят за него, е, че градината е едно променящо си изкуство. То всеки сезон изглежда по различен начин. И във времето градината расте и се променя. И градинария е този, който той просто насочва усилията на природата в неговата посока, но всъщност той е един артист, който постоянно, той просто насочва как градината ще се оформи. И когато човек отиде на едно такова flower show или експозиция, на него му идват страшно много идеи. Какво точно може да направи в неговата градина, как да го направи. Това, разбира се, е огромна възможност за търговците да продават стока, но защо не? Нали, те като предлагат нещо, което е хубаво, абсолютно. Това е възможност за града. И аз не знам защо имаме много да се учим как нашия град ще се облагодетелства от едно такова събитие. Защото тази публика, която идва тук и която е готова да изхарчи едни пари за цветя,
и за сакси, и за кашпи, и за помощни средства. Тази същата публика, тя ще остави парите си за нощувка, тя ще отиде някъде да хапне нещо, тя ще се поинтересува нещо друго в града, какво има интересно. Аз проучих, между другото, и за други много големи изложения. Ти после трябва да кажеш за Лондон. В крайна сметка, твоя път на градинар и на орхидеен експерт е тръгнал от Royal Botanic Garden Q в Лондон. Но аз проучих едно шоу, което се е в Колумбия. Както знаеш, Колумбия е една от родините на орхидеята. Там има изключително голямо разнообразие на орхидеи. И те имат в Меделин, това е град, който ние свързваме по асоциация с други неща. Всъщност този град е едно от с други растения. Това е една от меките на цветята. Значи смята се, че в Меделин се произвеждат на второ място толкова цветя, колкото в Нидерландия. И това е от много години, от 150-200 години. И фактически това малко събитие, когато цветарите си берат от своите ниви с цветя, защото те буквално са ниви и носят тези наръчи или кошници на главите си с цветя, така е дошло и началото и идеята да има такъв фестивал на цветята. И аз видях програмата на този фестивал на цветята, който е огромен. Има една процесия с едни огромни кошници, които са аранжирани много красиво. Има танци, има музика. Това е един невероятен празник за града, който привлича стотици хиляди туристи. В програмата на това шоу, например, има ретро-обиколка на велосипеди на забележителности на града. Задължително има изкуство, арт-фестивал. Задължително има една сцена, където хората да могат да танцуват, да пеят, да си покажат това, с което искат да се изявят. И е много, много интересно, защото всъщност това събитие, за което, разбира се, има орхидейно шоу, изложение. Това събитие, което повода е съвсем маничък, то си има около него много други неща, които да помогнат, те фактически, това е принос, икономически принос към този град, към икономиката на този град. Ние с тебе бяхме преди дни по покана на експозиционен център Флора Бургас, на изложението Флора в Бургас. Значи това е много интересно изложение. Това е най-голямото изложение в България и то води началото си не от сега, от 5 години или 10. То стана на 40 години. Още по време на социализма, който социализъм толкова много го чепкат и го драскат и го зачеркват, един експерт отива на посещение в Нидерландия, вижда едно голямо изложение там и казва, ще направим същото в Бургас. А няма ли такова във Варна? Да, има. То сега започва това изложение. То е край театъра. Ние го приветстваме. Ние искаме да има такива събития. Но как се прави това изложение? Като се наредят сергии с расът и с лимони внесени от Нидерландия и маслинови дървета, това ли е достатъчно? Не. Значи трябва да има точно изкуство. Тази мръсна дума. Мръсна дума. И трябва да има изкуство, трябва да има социални занимания, трябва да има занимания за децата. Ние тук в България изобщо не искаме да се занимаваме с слабите групи, с пенсионерите, с болните хора, с хората, които имат специални потребности. Трябва да има фокус върху тези хора, да имат достъп до тази красота. И че бях започнала да говоря за Флора в Бургас и този човек, специалист, се връща в Бургас, правят едни, те са като балони, такива шатри, правят едни разкошни инсталации и скулптури от цветя, вадят на сергията разсада от държавното предприятие Булгарцвет, което в момента е частно и е огромно и се развива страхотно, и правят първото изложение в България. Какво видяхме ние в Бургас, сега като бяхме? Огромни красиви инсталации от цветя. Значи основната инсталация се казваше "Цветята пируват" и това бяха едни цветя, които са се разположили върху масите, където трябва да има ядене и пиене, но когато цветята пируват, върху масите има цветя във всякакви цветове.
Имаше прекрасна инсталация с книги, имаше прекрасна инсталация с цветя, кали обърнати с главата надолу. И ние видяхме много острови, които летят и върху тях има аранжировки. Аз бих казал, аз съм виждал много градински шоута и бих казал, че това е абсолютно съпоставимо с световните неща. Сега като размер не толкова, но като качество определено аз видях много хубави дизайни от цветя. И този принцип, че търговеца прави изложения от цветя е много практичен. Аз не знам дали знаеш, но в Америка освен, че има орхидейни общества, има и градинарски общества, асоциации на градинарите. И една от ролите на тези общества е да координират кога се случват отделните градински шоута не само в Съединените щати, а по целия свят. Например, орхидейното общество, американското орхидейно общество, координира всички събития на планетата. Така че един заможен колекционер да не се конкурират, примерно, това в Тайван с това в Флорида. Те са разпределени през цялата година, така че ти буквално можеш всеки втори ден, ако не и всеки ден, да летиш до различни точки на планетата и ти можеш цяла година да я прекараш в орхидейни събития. И същото нещо те го правят и с градинарските шоута. Те имат в Англия има такова градинарско общество, което координира английските клубове, така че всеки един клуб да си прави шоуто в различен ден, в различна седмица от годината, за да могат посетителите да не бъдат лишени да не се колебаят като Боридановото магаре на кое шоу да отидат. И смятам, че би било добре, ако по някакъв начин тези усилия се координират и в България. Да, това е много хубава идея. Много хубава идея. И само да довърша това, което много ме впечатлява на Флора Бургас. Аз искам да благодаря на експозиционния център за възможността, която ни даде, защото наистина е хубаво като опит. Те имат една много малка сцена, където се правят представения за публиката. Напълно безплатно. Значи аранжировки на цветя, работилници за деца, всякакви такива артистични неща, канят различни артисти. Трябва да се потупаме по рамото, че ние бяхме част от този... Да, ние бяхме част и много се радваме, защото наистина атмосферата е невероятна и бяхме на сцената на Флора Бургас. Аз пожелавам на изложението Флора Варна първо да си намери мястото. Защото мисля, че това изложение започна... Първо искам да кажа, че то се прави от една организация, която не е държавна, но все пак с подкрепата на община Варна. Започна в Морската градина и на входа на Морската градина. За мен Морската градина е уникална възможност да има такива изложения. Започна там, сега е пред театъра, може би, не знам, логистика и така, не мога да кажа защо сега е преместено там. Но първо да си намери мястото, защото едно истинско изложение трябва първо да се знае, че всяка година по едно и също време на едно и също място то е там. И второ, да има една концепция, която да е по-отворена към публиката. Аз виждам, че хората много се стараят. Днеска получих един прес-релиз, че ще направят за децата четене на 3 приказки, ще ги разиграят, ще има игри, ще има малко действие. Хората много се стараят да го направят. Мисля, че организацията се казва Сръчко. Те поддържат хендмейд артистите във Варна, да се показват, да имат досег с града, така хубаво да се смесят с публиката. И действително се надявам това изложение да намери своето лице, да има своето варненско лице. Трябва да призная, че Бургас имат голяма амбиция да имат свое лице. И Флора Бургас е лицето на Бургас. Факт е, че в България такова изложение няма друго. Има някакви комерциални неща, които не могат да се сравнят с това. Тук ще отворя една скоба само. Преди години ме поканиха в журито на конкурс по флористика, който се провеждаше 2-3 пъти в Гранд Мол.
изключително преживяване, с аранжиране на цветя, с състезания, с възможност за младите хора и те да се покажат като флористи. Беше страхотно. Попитах скоро защо не се прави. Струвало много скъпо. Сигурно е скъпо. Сигурно е скъпо. Само, че когато ние харчим едни пари, ние трябва да се запитаме за какво и харчим тези пари. Ако, примерно, аз искам днес, този месец да си отделя 300 или 400 лева, с които да си купя една картина и да си я сложа в къщи, за някои тези пари може да са безбожно много. Но аз съм решила, че ще ги отделя за това. Много скъпо, тук трябва да се помисли и да се види кое е много скъпо и какво значи много скъпо за едно добре менажирано събитие, добре организирано и така. Ние ще поканим ли някой гост, който да ни говори за подреждане на цветя или нещо такова? Ние имаме две уникални приятелки. Едната е доскорошна журналистка, много артистична персона, Антония Бялкова Закачани, която се занимава с... Тя първо, че познава прекрасно цветята по българските поляни и в българския двор. Нека да кажем, че все пак в фолклора се възпяват шарените китки в двора на момата. Нали? Има го това нещо. Има прекрасни песни посветени на цветя. Така че цветята не са нещо, което е чуждо на нашата култура. Така че Тони ще я поканим, за да разкаже за полските цветя, за цветята в градинката, да покаже и да каже как се хербаризират и в крайна сметка да разкаже как тя стигна до там, за да създава сама бижута и аксесуари с сушени цветя. Вторият човек, който ще поканим в нашия подкаст, това е един уникален човек. Тя е художничка, но тя освен това е завършила икебана в школата Сугецо в Рим, Антония Ценова, икебанист. Така че тези две момичета ще могат да разкажат и да споделят. И има един трети човек. Това си ти, Крум Сотиров, който ще ни разкаже за участието си в орхидейното шоу в Royal Botanic Garden Cube в Лондон. Така че очаквайте интересни неща. Подкаста Зеленото изкуство на Варна ще бъде в още серии. Последвайте ни в YouTube и в социалните мрежи, за да не изтървете нищо зелено от нас.